информация за работа. Заключение. Изхождайки от общата оценка и приносните моменти в дисертационния труд, считам, че дисертантът инженер Димитър Тодоров Бойчев е преминал успешно обучение в докторантура, придобил необходимите знания и опит за провеждане на научно-приложни изследвания по проблеми на научната специалност 020725, телевизионна и видеотехника и съответства на изискванията на Закона за научните степени и научните знания и правилника за неговото прилагане. Предлагам на почитаемия разширен катедрен съвет на катедра радиотехника да вземе положително решение по разкриването на процедура за официална защита за присъждане на образователна и научна степен доктор. Благодаря, Санев. Доцент Петришки и други представители на съда. Само ще моля председателя да помоля да бъдат изключени камери и звукозаписващи. Тогава ще помогна свои гласователи, така че да намалим изкривяванията в мрежа. Да се опазват